Facebook се крив и ще ти направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в арената, ела на арената, да ти случа системата. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Аре, по-бързо, е. Е, това е истината, е. Найдем с вас, здравейте, аз съм Верам 961 и в момента игра на Grand Theft Auto Vice City. Слушително, бързо, аудио. Включаваме радиото. On the floor, and around. Само ще не в тази кола, ами в ето тази. We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed. И заслужава ли си да си смена аудитора? Бързо, Flash FM, бързо, е, циганин! Be careful who you love. Be careful what you do. It's not about the man. Hey, Billie Jean is not my lover. She's just a girl that don't see done. Добре, достатъчно с Майкъл Джексън. Както вероятно знаете, аз съм Верам 91. И съм побъркан, защото в момента не искате да знаете колко часа, ще ви кажа колко часа. Който си имам този клип, значи 6.47 сутринта. Малко за разведряване си пусна в Vice City. Е, добре, да, не спрега. Сега тук си стеглих HD версия, викам, да, що да не въртна тая на път. Студен чай. За събуждане. В принцип съм на училище понякога от 7 и 10. Понякога от 8 и нещо. И сега съм от 8 и нещо и аз винаги си ставам 6-6 и половина. Какво ще прави един час? Обясните ми, че само с сейфни тук играте. Е, старите олдскул сейфчета, вате, еве. Яко, че съм си преинсталирал Windows на няколко пъти от тогава, иначе имах много добри сейфове на Vice City. Някой даже не ги бях правил аз сам и си ги бях изтеглил много брутални. Айде, дрога мен. Е, кари, това не е ли красота? Добре, сега тук има някакво тропик. Я го включим нов, да ми дадам става въпрос. Аз ще го изключим тропик, щом... То не е толкова готино, колкото го очаквах. А Shift F12 дали работи? Опа, Shift F12... Не, не работи. Защото има един... Опа, ой, това направих, добре. Ще има един много готин мод, дето... Зай. Абе, правите играта по-готино. О, ще, точно не съм забрал физиката на тази игра, бат. Или съм. Още ли Майкъл Джексън ме бата? О, Jeez, not my son. Тук има две песни, които съм се скъсал да ги слушам. Значи първата беше на Dick Dale, Miri Soul, някакво такова не мога изговоря. Та от такси песента, дето тия Black Eyed Peas бяха направили, Pump It. Да, стих си. Та песен е уникална просто. И тук на Billie Jean също много ме кефеше. Абе, много готин песен. Имаше на Metallica Fuel. Обаче не си спомням, по V-Rock мисля, че беше. Давай, пич, съгласен съм ясно. Па ако искате, мога да направя епизоди на тази игра. Фушката, искате ли епизоди? Ма не обещавам, че ги завършим и ще направя някой епизод и се откажа. Много глупо. Само искам на нещо тук да оправя, че много ме дразни. Значи, къде беше Controller Setup? Къде беше сега? Значи трябва ми за спринт, ето го спринт. Опа, jump, space, добре. Shift, задължително трябва да се спринтира с shift, не му е просто така. Е така, и това ще е друго. На GTA 3 винаги така съм си нагласил това.
контролите, Shift-а тичам по-бързо. Аз на всички така си ги настроявам. Защото на четворката, ако не се лъжа, бяха точно така. И аз по едно време играх на нея и после като си пусна там другите по-старите, направо се струших. А то пъдна сам Андрес точно обратно. И е много неудобно и там. И там съм така. Добре. И вече си господин... Тони Версети... Тони. Тони. Къв Тони е вата, бе? Томи Версети. Готин мотор. И какво искаш да го открадна? Не, ще го открадна. Що му кажеш? Ма не, няма го открадвам. Айде, вземи си мотор, ще бе, цигни. Си карам Lamborghini Countach. Път това си. Няма да кара тука кръда. Аз съм крадеца ръпуса. Просто тази игра е просто легенда, човек. Просто не знам, няма думи, с които е нужда, не е нужда да се описа тази игра. Значи, който не е играл тази игра по компютърни клубове като малък, който не въобще няма да коментирам. Има такива от вас, които сигурно не са били родени тогава, бе. Сега няма да обиждам никой, няма. Аз си спомням, че бех се скъсал цял ден, давах пари, сигурно 5 лева давах за седа в интернет клубовете, да мога да минавам мисии на тази игра, си правя сейфове на един от комповете, си имах сейф собствен. Качва се пъти. Направо се разбивах. DJ Remix и той идвал с мене по интернет клубовете. Много, много, много спомени имам с тази игра. Само че не е тази версия ми, по-различна смисъл. Оригиналната си баш деци беше. Но та е... Някакси по-хубава, защото са HD колите, текстовете, всичко е по HD. Ара бе, ти се не види. Ще мина някакво мисли. Охо. Как е лизна хубаво тази количка. Тя е спри да цигне. Ара бе към стриптиз бара, ама. Байлар с урунгила. Ара бе! Квел са ги направили да ходят толкова изчанчено, бе. Айде. И аз слушаме кой им по V-Rock. Ей, това съм се скъсал го слушаме в 80-ти. С ширите на Iron Maiden даже е написано рок. Аре бе, много се дразнах така на Vice City. Тука не мога да се размираш между трафика. Давай, достатъчно. Така. И сега най-прочутата каскада на Vice City, който не е приел тази каскада, значи заслужава да го изнасилят педофили в газа. Това е абсолютно... Вижте, така сега толкова пъти сигурно сте правили, че не знам. Аз лично съм правил адски много пъти. Тук това е затворен този град, ама айде да ви... Не е отворен, сигурно си. Не е отворен, но ясно. Айде, тук ще скочиме. Просто играта е уникална. Както казах, няма думи, с които да се обиша тази игра. Вара към L да отидеме. LMFAO. Аре, ой. Добре, тръгах битбокс на някаква челгия, верно ли? Бати жалки са. Ей, отка. А, отка винаги се минава в тази мисия. Ааа, така. Ей, адмиралчето не го сгъзих екстра. Тако се казва адмирал между... Само е така малко горе да ги знам. Ако не адмирал е Сентинел, но мисля, че беше адмирал. Да, съгласен съм, би си майките с така мисля. Всички знаем, че обичаме да гледаме катсцените. Също никой не го прави. Който бърза за училище. Така че, нека се продължим. О, да взема Феникс, да взема ли Феникс? Това е легендарна кола. Не, това такси не е Феникс, е това е Феникс. Е, това е истината, лад. В Сан Андреас също има такова, в всяка игра има, само в GTA 4 разбира се пребаха колите. Там, значи,
трябва поне една кола да беха оставили от другите миналите игри, в която да си същата в четворка. Това, че те не, да пребави цялата игра, да смениме всичките коли, защо? Що да оставаме някаква примерно ета стайл на дете тук, що просто веднага сменяме с някаква простотия задължително. Поне Феникса да бехте оставили, да ви се не ви от тапаците, бе. Вижте какъв модел хубав има. В Сан Андреас още го имаше. В тройката не знам дали го имаше, не съм сигурен. Ама аре поне Феникса да го стават, бати циганите тъпи. И... пълни келещчета. Давай всичко, трябва баси майката. Само искам да се оплача нещо от Сан Андреас. При нея пребаха Инферноса, значи... според мен аз се радвам, че в момента Инферноса в Сан Андреас е такъв, като си го направили. Обаче според мен трябваше да бъде някакво ламбо. И наистина трябваше да бъде някакво ламбо. Защото и тук е ламбо контач. В тройката пак е нещо като ламбо, но... о, то циган ли бе? Леле, сега съм се изтруша главата. Аз съм Чък Норис. О, Рис. Мяу. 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 Сега ще дадат още един мерят цигани. Ара, господин Ланс Ванс, ара е циганин. Фак. Много ти е мерник. Аре, циганин Ванс. Ой. И много ти ламборджини си имаш. Оу, шет. И не си прав пари, бе, букук. Та прав пари. Go to Ammunition. Ако не искам. Правиш реклама на Ammunition, а. Аре, минам там и си спирам. Спокойно. Всички, които се кефат на Vice City, няма да има линк в допълнителната информация. Вие си намерите, бе. То толкова Vice City има, че вие ме занимате. Е така най-лесно. Искате линк от някой, това ви го дава. Вие вече са спокойни, че ще си гарантира. Аз все едно съм молил тук за линкове там. Пълъс, дай линк, че ще ти натъчкам на кратките. Е така ми нещо, наре. Елате. Е, това тук го наприха много тъпо. Верва по-реално, обаче стегнете се малко, пичове. Опа, че да взема нещо, даре, какво е? Какво си купа? Пистолет за 100, УЗИ за 300. Мак, ма бил ли сте такива рекламисти, бе? Еле... жена ще ми продава тук, даре. Купих си, ма. Позда не ми се оплаквате, че ще ви застрена, ма. Тихо е, циганин. Нали после и ти ме предаваш, тя ба майката. Също не знам дали ме предаваш. Ооо, това тук, който не е минал от вас, просто не мога да коментирам. Това винаги се използва за преклад, дами и господа. Ева, вижте колко бързо се премести този циган, видяхте? Оса го възих и пам! Абе, ще ти си... леле, ако можех да докъс сената застрелям, ще ти строша гумите, ти изпукаме просто. Ocean View, така ли? Добре. Ай, сега като за финал, понеже вече съм си сейфа играта. Да, викам да приключиме. Но да стане ден по-рар, да ден, че мраза, когато сейфа нощ. Значи, задължително трябва да е ден, когато... това ни бута 6 часа напред, вероятно. Да, то 6 часа, ето видяхте. Нема ти дигна, Лайно. Нема ти дигна, ей! Престани, ей. Ще има майката, чест. Не, не чест. Аз звъни сега. Букук. Та пес много тинка. Който от вас не се е пробвал да плува на тази игра, не мога коментирам.
Знаме, че всеки се е пробвал да плува, обаче на никой не му се е получало. Е, мога да има някакъв мод там за плуване, ама. Не ми се е верно. Е, тук е. Това тук съм го правил много пъти. И завършвам така. И върши всичко мен, айде, довиждане и... Да, ако искате още такива клипове на Vice City, то пишете. Чао. Омага! Да, аз мъжило си откраднах мотора, чао.